И така, твой ден продължава, както ви казах, с заместник главния редактор на FactCheck.bg Георги Марчев, който е тук при мен. Жоро, здравей, в началото на седмицата, началото на новия месец, между другото. Здравей, Лора. Днес се захващаме с поредна тема, която да разнищим. Не, България не е искала един единствен път помощ от Европейския съюз и НАТО. Първо ми кажи откъде е тръгва всичко и всъщност каква е по-конкретната информация като детайли. Тази информация не се появява за първи път, а миналата седмица, вероятно, подозираме, да, заради 20 години членство България на България в НАТО, отново се появи съобщението, че видиш ли ти, ние членуваме в Европейския съюз и в НАТО, но това е никаква полза. Това е една доста разпространена така теория вече, която не стъпва на факти, а стъпва само на измислени разкази. В случая един такъв измислен разказ е, че 2007-ма, по време на пожарите в Старозагорско, България се е обърнала за помощ към Европейския съюз и НАТО. Те отказали и Русия е дошла и ни е спасила с техника. Сега, историята, ако я разгледаме в приказен сюжет, е така. Но ако я разгледаме в плътност, в цялост, не е точно така. И затова е подвеждащо да се твърди, че един единствен път България поискала помощ от Европейския съюз и НАТО и тя била отказана. Факт е друг. Когато има такава ситуация, в случая пожар в Старозагорско, над 300 всъщност пожара в Старозагорско, в горещото лято на 2007, България се обръща към Евроатлантическия координационен съвет. В този съвет членува и Русия. Той е създаден и с инициативата на Русия. Той е взаимопомощта между европейските държави в такива ситуации, просто защото пожарите изискват по-близо да има техника, която да дойде, затова казвам европейските, включва и Русия в този период. Тоест, Евроатлантическия съвет ни помага тогава. Точно така. И такъв е механизма, по който работи помощта при бедствия. Тогава, в който членува Русия, да. В който членува Русия. Така че тук няма някаква особена мистерия и нещо, някаква злина, която ни е сторена от западните държави. Просто в този момент в множество от държавите има пожари. Те, лятото не се е ограничило само до Балканите. Пожарите и бедствията в онзи момент не са се ограничили само до България, а всъщност много европейски държави има така опустошителни пожари, които изискват техника. Именно поради тази причина в помощ на България се включва Русия. Но има и едно много друго важно нещо. В този момент помощ предлага и Турция, която е член на НАТО, но ние така разбираме, че тя има самолет, който е в близост, в Одрин би могъл да се включи, но той не се включва просто защото благодарение на помощта на Русия бива потушен пожар. Да. Това е накратко историята. Сега хората, ако искат по-детайлно да влязат в нашия материал, има и източници да прочитат. Но по-голямата тема е друга. Как разговора за нашето членство в тези организации е така, почва да се разпространява във Фейсбук в този вид. Да, то е ясно, че ние не можем да живеем в един имагинерен свят, като в епизод на Black Mirror и всичко да е щастливо и невероятно. Имаше такъв епизод, където всички трябва да са щастливи, невероятни и доволни. Ясно е, че ние критики и към тези организации, и към националните държави е редно да се отправят, особено и като журналисти, но пък използването на истории, които са подвеждащи или не точно така, се използват с едни други цели. Зачудих се, къде се публикува тази информация наново, претоплена? Вече казахме, че най-вероятно е в контекста на 20 годишнината от членството на България в НАТО, но къде се разпространява, в какви профили, как изглеждат тези профили? Информацията, или по-скоро подвеждащата и невярната информация, да, се разпространява в Фейсбук основно от
профили, които разпространяват проруска информация. Първата поява, която ние сме засекли, е през 2022 година. Абсолютно същото се разпространява и в момента. Чух сутринта от прогнозата Понова, че отново с така рязкото затопляне има опасност от пожари. Може и това да е причината отново да се припомня тази история или просто и двете... Да. Плюс 20 години България в НАТО. Така че тя се разпространява и от сайтове, които публикуват редовно невярна и подвеждаща информация или част от дезинформационни кампании. И нашите подозрения са, че отново са част от говоренето против лошия, така наречен, както го нарича Кремъл, колективен Запад и добрата Русия, която приятел в нужда се познава, завършва този статус с тази народна мъдрост. Да. Замислих се и нещо друго, дали може пък да стигнем и по-далеч, дали може да го съотнесем към предстоящите европейски избори. Всичко е възможно, просто защото в такъв тип неверни твърдения, които се претоплят, можем само да подозираме, нали, на какво се дължи, но със сигурност европейските избори са много важни за нас като избиратели и съответно са важни за тези, които искат да променят или да насочат вниманието към някакви теми. Имаме ли още примери по отношение на темата? Те са същите по отношение на темата. Няма нещо, което да ни шокира в опита да няма различни съобщения. Хората просто копират този статус и го разпространяват. Тоест няма... Не сме засекли тролско, ако ме питаш. Тоест дали има някакъв вид организирана дезинформационна кампания, но със сигурност който го споделя, копира текста такъв какъвто е и съответно става по някакъв начин съучастник. Ако щеш, може на някой да му звучи силно, но в разпространението на невярна информация. Исках да те попитам извън нашата тема, тъй като споменахме европейските избори, след малко и с Цветозар Томов, заместник-председател на ЦИК, ще си говорим с него за предстоящите избори, но конкретно за евроизборите. Оставяме на страна цялото чудо, на което се нагледахме тук в вътрешната ни политика и което продължаваме да следим и ще правим в предизборната кампания, но кампанията за евровота, която макар и да бъде наистина и под знака и заедно с кампанията за предсрочните парламентарни избори, очакваш ли в нея да има подобни опити за внушения, за подвеждаща информация, за нещо, което се представя като фактия, невярно твърдение за Европа, за европейското семейство, за това... Как България стои в момента толкова години член на Европейския съюз и някои политици са недоволни от европейските чиновници, цитирам тях? Очакванията са да има намеса през целият инструментариум да бъде използван, включително в Чехия, мисля, беше разкрита мрежа, имаше там службите, публикуваха информация как са финансирани и евродепутати, и сайтове, медии, журналисти, които да съобщават определена информация или дезинформация. В България това, което ние ще правим е да следим какви са така съобщенията, които се разпространяват. До момента те се движат в следната посока. Лошия Запад, който с нищо не помага на България. България живее по-зле, отколкото преди 89-та година, използването на носталгията, използването на изкривена манипулативна информация във връзка с нашето членство, каквато е и тази, която днес представихме, да се покаже, че няма смисъл от тия организации, че те нищо не помагат, че по никакъв начин ние не живеем по-добре, без това да е подкрепено с някакви факти. Миналата седмица, между другото, да припомним на нашите зрители, точно това коментирахме, едни неверни твърдения за това как България е оглавявала класациите по какви ли не сектори по време на социализм, преди 89-та. Да, Стефан Иванов сега има книга за
убийствата, престъпленията преди 89-та година и след това сега. Четох, между другото, някъде така резюме, обратна връзка за тази книга. Звучи интересно, наистина. Ами 80-те години показват данните в тази книга. Всъщност убийствата в България са доста повече, отколкото в момента. Просто липсата на свобода на словото, каквато се твърдеше миналия път, когато говорихме, да. Но твърденията беше как България била на така висока позиция по свобода на словото, е водило до незнанието на гражданите, че всъщност такива убийства и престъпления, включително и кражби има засегнати в книгата, съществуват. Съответно, когато нямаш медии, които да информират за такъв тип престъпления, усещането у хората е, че няма такива престъпления. Или тези, които имат това знание, го имат от слухове и по някакъв начин говорене така скришно, докато в момента много трудно може да остане такъв тип престъпление така извън обхвата и фокуса на медиите и съответно се остава впечатлението, че са повече. А то, когато се погледнат данните, не е точно така. Много ти благодаря за това гостуване. Ще ми се следващия път или там, като наближат въпросните избори, защото още гледаме да видим дали ще са 2-1 европейски парламентарни или ще са отделни избори. Няма никакво значение. Предстои ни отново да гласуваме. Ще ми бъде любопитно, ако направите една тема за машинното гласуване. Знаеш какви и политически така, спекулации в някакъв смисъл излизат. И доста обърквания. Ще ми бъде интересно, ако се заровите в тази тема, да проследим как се случва това в други западни държави. Благодаря ти много. Продължаваме след малко, уважаеми зрители, с Цветозар Томов, заместник-председател на Централната избирателна комисия, така че останете с нас.